Здравейте на всички, както знаете, аз съм Донал 4. Мисля, че днес правим епизод 11 на Outlast. И мисля, че в миналия епизод бях завъртял и двете вратки. Ако не съм, пишете в коментарите, за да знам. Да се върна по-натам, да изстреля това клипче и да стигна там до вратките и да го снема наново. Кой пе? Кой пе? Така почна да ми зацепва нещо. Бре, брат ми, какво става? Ще зацепиха. Благодаря за информацията. Нещо да си запази батерия. Май не може батерия. Добре, аз слизам надолу, защото уния къде без Венера изобщо не ми допада. Да си продължавам надолу. Сега по коя? Мъжка или женска? Ай, мъжка. Само това да не ми изкочи сега да го отега. Ха-ха. Аз какво искам? Аз какво си мисля? Това е пълен Outlast. Батерия ли си? Не. Какво да ви кажа? 6 батерии. Трябват ми батерии. Кой е топър? Брат ми. Топър е. А тук да поговорим малко, пини едно чайче. Ако искаш едно уиски със съда. Ей, аз не пия уиски, ама... Поне тя се спокойш малко. Запуши тук една цигара и прави какво искаш. Ама каква ми е целта на мен? Аз трябва да отида. Значи сега сме на тук. Леле, как го се хоши първи път. Така. Да видим кой е топ. По-леко, брат ми. Така, ще става тук, прави какво искаш. Лорайдера не ми. Лорайдер. Май лорайдера. Аха. Значи, мисля, че верно лорайдера може би ми. Лорайдер. Ай, тук това го засняваме. Вие знаете ли, някъде сме се наблюдали. Това е едно от най-лудите места в Outlast. Тук има
набрежни луди места. Вие сами го забелязали. Сега какво? Право ли съм? Май да. Ой, тук падна. Падна, бе. Брат ми. Гледай го той, те сега тук се появява. Ама това ме се отбива. Не. Не. Тук мисля, че знаете големия Чичо. Тук. Къде сега ще ходиш? Аз какво правя? Добре, тук даваме силата на всичките бутони. Не, остава. Край, то много тъпа. Не. Оттрепаме. Отрепаваме големия Чичо. Чакайте, искам сега тук проверя за батерия. Да. Дали има? Искам да проверя за батерия. Не, тук явно не сме. Какво правя аз, бе? Да. Аз какво правя тук? Видяхте го ония страшна птичка, казвам. Трябва да пробвам без камера. Не, без камера не мога. Отваряме вратичката. Как може само да взема този документ? Като само документи ми има. Брат ми си вели запазената батерия. Явно не. Тук иска да я запечата. Тук нещо. Не. Тук направо ще тръгвам так. Това е разрушението. Моите поемнате доказа.
силата на всичките бутони. Давай горе. Спасихме се. Спасих се. Брат ми, но по-силен съм от теб. Ти ако тук минеш, ще се заглавиш право. Аз по накъде отивам? Тук много си красив си мислим. Така. Да, ето снимаме. Варсима. Какво сега в този момент трябва да бягам? Аз не мисля така. Не! Какъв това? Брат ми тук не видя ли? Значи... Тук всичките искат да излезем, защото са... Остана с 5 бутери. Тяхте ли го тук? Къде се появи от нищо? Брат ми не се появява от нищо, за да не плаши. Това си върнуца. Искам една висулка. Тук правим една мушка. Ето гледайте тук труповете, ние бяхме в тази стаечка. Тук ние бяхме в тази стая. Добре, драги зрители, тук от този епизод. Аз бях Доналд 4. Надявам се да ви хареса този епизод. Ако ви харесал, абонирайте се за мен и му сложете лайк. Ако искате още, напишете ми в коментари и толкова път. Чао, чао.